17.09. 17.04. Да, 17. Леко се обърка. Анима Дария! Да, Стефчо и Елито имат... Опа! 04. Април е. На здраве! На здраве, хорица, да сте живи и здрави само. Не. Не знам. Април е, нали? Добре. Здравейте и добре дошли отново в нашия канал! Днес ще направим предизвикателството. Кой ме познава повече? Ще бъдем на 4 части. Нека да започваме. Аз ще бъда първа. Нека да започваме с въпросите. Аз ще бъда зад камера. Готови ли сте? Да. Първи въпрос. От колко години се занимавам с пеене? 9. 8. 5. Да, Стивчо, правилен отговор. Добре. 8. Между другото, аз ще пиша накрая на видеото кой е на първо, второ и трето място, защото тогава ще смятаме точките. Втори въпрос. Кога съм родена? На 17 април. Да. 17. 17 ноември. Боже! Ноември са пала. Април е, нали? Април е, да, април е. Добре, викате не знае кога се Така, родила. трети въпрос. Кой ми е любимия плод? 3, 2, 1. Ябълка. Ягода. Чай час. Не, праскова. Добре, 0 точки. Да, така. Кой ми е любимия зеленчук? Гъби. Чиквичка. Картофи. Картофи, да. Картофи. Ох, Обожавам Аз казах картофи. Как може да не чиквичка. знаете? аз казах гъби, защото много. Кое ми е любимото ястие? 3, 2, 1. Картофи. Пържени картофи. Така, ти? Да я знам. Картофи, аз мисля, ама... Да, пържен картоф. Добре, една точка е за само. Така. Любими предмети в училище? Един или два или... Два са. Два. Аз казвам Чакай. физическо и български. Така, ти, Вики? Физическо и... изобразително. Български изобразително. Верният отговор е физическо и музика. Музиката разбира се. Значи по Добре, колко значи точки се падат? ще слагам и по 0,5 точки за Добре. верен отговор. Добре. Колко съм висока? 1,58. Метър 62. 1,65 м. Метър и 60. Ами аз съм... Кой беше най-близко? Метър 58 казах. Ти? Метър Не. 62. Значи, Елито двамата- каза метър... 65. Двамата сте еднакво близо. Да. Да. Значи по 0,5 точки на двамата. 0,5. Добре. Любима напитка? Вода. Студен чай. Да, Вики, правилен Да. отговор. Учител, който много харесвам. По-български. Е, според мен. По физическо. Добре, 0 точки за всички. 10 въпрос. Кой е учителя, който не харесвам? По-изобразително. Математика. По-изобразително. По изобразително. Айде! Една точка и за двамата. Така. 11 въпрос. Кое ми е любимото занимание? Пейне. Не. Пеене. Да. Добре. 12 въпрос. Кой ми е любимия анимационен герой? Стич. Дарвин. Тич и Дъмбо. Добре, значи 0,5 точки за Да. нас с Викито. Добре. Кой ми е любимият цвят? Аз казвам Розово. червено. Розово. Бебешко розово. Пак Е, се брои се, брои. да, брои се, да. Как не ти е червено? Дай да Аз имаш мисля, червен, че е колко лилаво. розов нямаш. Кое ми е любимото детско филмче? 14 въпрос. 3, 2, 1. Опасен Дарвин. Хинди. Край ръката. Любимото ми детско филмче е Тъндърмен срещу Тъндърмен. 0 точки за всички. Ще да го казвам. Ще да кажа опасен Хинди Тъндърмен. Между другото, аз Каза са Хенри, не Хендри. Абе, забравих, аз съм гледала той тъпото детско. 10 въпрос. Коя ми е любимата песен? За Новата сега. Новата ни песен по музика. Така, Вики, че? На 10 и на Денис Теофиков. Откъде да умирам. Ами, за сега ми е песента за качен. Коя е тази? Канете да се качиш до моята А. стая. Аха. Ще пиша се пей, затова си това е. 17 въпрос. Любимата ми марка кола? Мерцедес. Мерсис. Да. Добре, И една Тойота. точка за всички. Също. Но да, брои се, да. 0,5 точки или Не, една? една точка. Добре. Добре. 19 въпрос. Кой ми е любимия филм? Вики, тук трябва да го знае. Няма как да не го знаеш, Вики. Филм. Вие сме го двете даже в кината. Барби! Не, Барби и този. Аватар. Така, ти? Барби. Ами, Аватар 2 и Барби, да.
Тоест по Барби не 0, съм го написал, за Барби всички съм по го написал, 0,5 Аз точки. казах Аватар. Аз мислех И много. Барби казах. За мен е една точка. Добре, за теб е една точка, за нас 0,5. Така. 20 въпрос. Коя ми е любимата държава? Аз казвам България. Турция и... Коя казва? Две са. Две ли? Добре, значи България и Испания. България и Турция. Турция и България. А, не, България и Гърция. Аз съм написала Париж и Италия. А, И България, ама смисъл... добре, значи никой не Да, печели. да. 18 въпрос. Любим участник в Игри на волята? Румен Радев. Румен Радев. Румен Радев. Може да кажеш ти и два са. Мудева и Румен Радев. Да, Мудева е Румен Радев. Не знам. Така, ами да, прави сте. Мудева и Румен. Добре, по една точка, За мен е на половин. Льонка половин. Да. Ами това бяха въпросите. Добре, ще Да, сметнем кой ще победи и ще напишем първо, второ и трето място. Да. Чао! Чао!